Приказка за Видинското царство. Скъпи деца, Чичо Ник отново е тук. Настанете се удобно. Затворете очи. Магията на вълшебният компас на Дани ни пренася от 1356 до 1396 година в земите на Козлодуй. А може и да отидем и до 1422 година, ако се доверим на по-новите исторически данни. Златният компас в ръцете на Дани затрептя. Беше време. Порталът се отвори с мека светлина и нашият смел приятел пристъпи напред. Дани усети студения дъх на голямата река. Миришеше на влажна пръст, на тръстика и на прясно изпечен хляб. Пред него се простираше широкия Дунав, чието води блестяха в тъмносиньо и студено сребро под есенното слънце. Невидимият глас на времето прошепна в ухото му. Намираме се близо до днешния Хърлец, краят на 14 век, земята на Видинското царство, времето на цар Иван Срацимир, време на гордост зад дебели крепостни стени, но и на надвиснали бури. Дани се огледа. Вместо познатите улици на Козлодуй, той видя малко рибарско селище с ниски къщи, изплетени от клони и измазани с глина. Край брега лежаха дълги дървени лодки. До една от лодките седеше момче на неговата възраст. То беше облечено в дълга риза от грубо конопено платно. В ръцете си държеше огромен, ама наистина огромен и доста тъмен хляб. «Кой си ти?» попита Дани тихо. «Аз съм Боян», отвърна момчето и отчупи голямо парче от хляба. «Откъде идваш с тези странни сини панталони?» «Отдалече», усмихна се Дани. «А какво ядеш? Защо хлябът ти е толкова голям?» «Това е нашият многозърнест хляб», каза Боян гордо. «Майка ми го опече тази сутрин. Един такъв самун стига за 10 яки мъже да се нахранят до насита. Ние тук ядем предимно това, заедно с малко накисната леща и риба от реката. Белият хляб е само за болярите и за царя в крепостта Бдин». В този момент от най-близката къща излезе жена с мило лице. Тя носеше дълга туникообразна дреха, а отгоре имаше наметната топла вълнена аба в тъмночервено. До нея вървеше малко момиче с дървено ведро. «Майко», извика Боян, «вижте, имаме гост». Жената се усмихна топло. «Добре дошъл, пътниче. Аз съм Неда, а това е дъщеря ми Калина. Изглеждаш измръзнал от вятъра. Ние тък му приготвяме медовина. Искаш ли?» «Медовина?» попита Дани. «Да», обади се малката Калина с звънко гласче. «Правим я от смачкани пчелни пити и вода. Много е сладка и с топля корема». Дани кимна благодарно. Той забеляза, че дрехите на Калина имаха красиви цветни шевици по ръкавите. «Бояне!» раздаде се дълбок глас. Откъм реката се зададе висок мъж с гъста брада. Носеше тесни бели панталони, пъхнати в ниски кожени бутуши и дебел кожен кълпак. «Това е баща ми, Радул», прошепна Боян. Радул носеше на гърба си тежък чувал. «Помагай, синковецо, трябва да натоварим лодката. Утре заминавам нагоре по течението, чак за Бдин. Цар Иван Срацимир събира запаси. Времената са несигурни». Дани пристъпи по-близо. «Вие познавате ли царя?» попита той. Радул се подпря на греблото си. «Царят е там, в голямата крепост. Ние сме тук, при реката. Но помни, момче, без нашето жито, без нашата риба и без нашите лодки, никое царство не може да оцелее. Ние сме корените на това дърво. Срацимир носи короната, но ние с нашия труд държим земята жива». Мъжът започна да товари чувалите. Боян му помагаше. Всички работеха мълчаливо. Дани стоеше и попиваше гледката. Това беше живот суров, но истински. Изведнъж златният компас на гърдите на Дани затрептя с силна топла светлина. Време беше да се връща. Боян остави чувала. Неда и Калина се приближиха. «Тръгваш ли си вече?» попита Боян. «Ще ни запомниш ли?» Дани докосна компаса. «Ще ви запомня. Ще запомня огромния ви хляб, сладката медовина, красивите шевици на Калина и лодката, която пътува неуморно към Бдин. Ще запомня, че вие сте истинските корени на тази земя». Светлината ги обгърна. Реката, лодката и добрите хора от 14 век се стопиха в сиянието. Порталът се затвори. И така, деца мои, завършва приказката за Видинското царство.
Какво научихме днес? Научихме, че в края на 14 век хората край Дунав са се трудили усърдно. Те са се хранили просто, с голям пшеничен хляб, леща и риба, а за празник са приготвили сладка медовина. Мъжете са носили конопени ризи и калпаци, а жените – топли вълнени аби. И най-важното, научихме, че зад величието на владетели като цар Иван Срацимир винаги стои трудът на обикновените хора от нашия край. Нека помните, скъпи деца, крепостите се градят от камък, но царството се държи от хората. С обич, вашият разказвач Чичо Ник.